Мини ти, ако искаш, от долната страна. Аз ще мина отгоре. Добре. По-лесно ми е. Аз да мина отгоре, ти отдолу, защото не мога толкова го извърта на тази страна. Добре. Опа! А? Очите ми ги напри на Штайга. Очите ми ги напри на Штайга. Не мога да гъса. Ай, хора, пиеме по едно и се върнаме. А.